Колеги, здравейте и добре дошли всички. За много години на всички. Живи и здрави през 2016, късмет и по-голям берекет на всички желая. Повода на днешната среща са проблемите, които ни са на прага. Проблеми, които вече някои от тях сме се сблъскали и други, които предстои да се сблъскаме. Ние сме подготвили тук един дневен ред и аз мисля да тръгнем по този дневен ред напред. Желателно е всеки един от вас и кой какъвто има проблем да се каже тук, за да можем да ги запишем тия всичките неща и да се престане, когато звънна на някой да ми казват какво прави конфедерацията. Значи ние, ако трябва да решаваме някакви проблеми, тия проблеми трябва да се поставят пред нас и ние като ръководно тяло да ги отнасяме по-нагоре. Много проблеми имаше през изминалата 2015 година. Много тежка кампания беше. Знаете, суша и така нататък. Някъде имаше пък наводнение. И като цяло тежка година. Като първа точка от дневния ред аз съм отбелязал среща на тютюнопроизводители от сортова група Вирджиния, но вие виждате, че тук присъстват и други колеги, които са от най-различни краища на страната. Може би е добре това, че понеже ние винаги сме били в лидери от сортова група Вирджиния, в каквито решения да сме взимали, основната част от хората, които са тръгвали така напред, сме били ние и затова съм поканил всички вас, заедно с управителния съвет на конфедерацията. Изкупната кампания за 2015 година. Знаете всички, че сорта Вирджиния тръгва да се купува още от октомври месец. Но тая година проблема е доста сериозен. Значи останаха само, да се казва, 2 фирми на пазара. И както и Живко каза преди малко, знаем, че на пазара все още има около 1500 тона неизкупена Вирджиния, което се случва много рядко. По принцип, предходните години знаем, че нещата приключваха почти към нова година, всичко свършва се. Сега има неща, които трябва да си ги кажем директно. Ние преди да започнем, тук си коментирахме няколко човека. Вчера дадох едно интервю в Радио Фокус, където казваме, че за нас в България има картел в фирмите, които изкупуват и имаме достатъчно аргументи да мислим, че това е вярно.